Няма да повярвате какво пристигна току-що. Това е Funnies, първата зърнена закуска на Andy Studio и доколкото на мене ми е известно, това е първия хранителен продукт, който BG Influencer пуска на пазара като негов мърч. Ето в такава кутия пристигат зърнените закуски. Кутията е брандирана, пише си Funnies by Andy Studio. Тук има QR код за тайно видео, което ще отворя малко по-късно и всъщност тук е написано кои са трите вкуса на Funnies, които са вътре в кутията. Имаме Crazy Choco, Choco Fruities и Choco Honey. Нека обаче сега да отворим и да видим какво е съдържанието. Ето ги трите различни вкуса на Funnies. Това е Crazy Choco, имаме френски булдог на кутията. Това е Choco Honey с любимата пандичка на Andy Studio. И за последно е Choco Fruities с готина лама. На всяка кутия пише, че съдържанието е без захар, без палмово олио, без изкуствени отцветители и с натурална стевия, което звучи много добре. Това, което мене всъщност ме изненада за трите кутии е, че зърнената закуска е произведена в Румъния. Ето пише го тук, държава на произход Румъния. Ето ги другите съставки, за да може да ги видите какво точно има в една кутия. На гърба на всяка кутия има готина игра, която всеки може да си направи. Тук е лабиринт и на третата кутия да видим. Да, тук трябва да подредиш числата от 1 до 105, което е наистина готино, че за всяка кутия играта е различна. Така изглеждат. Изглеждат фантастично. Допълнително ще ги пробвам и в следващото видео ще им дам оценка. Имайте предвид, че за сега могат да бъдат поръчани само единствено от сайта funnies.bg, като Andy Studio ги обявиха в петък и казаха, че количествата са ограничени. Аз ги поръчах веднага след като ги обявиха в петък в 5 часа. Нямам никаква идея дали още могат да бъдат закупени или са свършили. Честно казано, цената е малко висока. Тези три кутии струват 30 лева, допълнително има 5 лева за доставка, което означава, че една кутия излиза около средно 12 лева, малко по-мъничко. Ако трябва да съм честен, скъпа е цената, но предполагам, че това е само първоначално, защото не могат да бъдат намерени в магазинната мрежа. В момента, в който почнат да ги произвеждат в по-големи количества и ги заредят във всички магазини и хипермаркети, предполагам, че и цената ще падне и тогава ще може всеки да се радва всеки ден на тази зърнена закуска.